търговските вериги и от Сдружението за модерна търговия обвиниха решението на депутатите с 15%-овия таван на наценка на три вида хляб. Това са бял, Добружа и типов. Това, че се фиксира наценката при крайния търговец, няма да доведе до спад на цените. Категоричен е изпълнителният директор на Сдружението за модерна търговия във връзка с приятие от парламента 15%-ов таван на търговската наценка за три вида хляб. Той заяви, че всяка намеса на пазара, която регулира и фиксира цени и наценки, влияе както на предлагането, така и на търсенето. Целият пазар би могъл дългосрочно да се изкриви, когато интересите по веригата не са балансирани. Луканов предупреди, че това може да бъде опасен прецедент и че в условия на популизъм цели стокови групи биха могли да попаднат под подобно ограничение. Относно фиксираната търговска наценка в определен процент, Вълков отбелязва, че ако наценката, която фиксира държавата, е под разходите на търговеца, той ще бъде демотивиран да продава тази стока или ще компенсира, вдигайки цената на нещо друго. Мотото «Заедно в изкуството и спорта» обедини децата и учителите на четирите училища в населените места на община Айтос – Карагеоргиево, Тополица, Пирне и Мъглен. В основно училище „Свети Свети Кирил и Методий“ село Карагеоргиево ги събра националната програма «Заедно в изкуството и спорта», която и в четирите училища даде тласък на заниманията и изявите, свързани с изкуствата и спорта. Домакините посрещнаха кмета на община Айтос Васил Едрев, заместник кмета Калоян Калоянов и кмета на селото Метин Латифов. Представители на местното читалище и родители се събраха на празника. За събитието децата от съседните села и техните ръководители пристигнаха с автобуси, натоварени с народни носии, спортни екипи, костюми за танци и много настроение. Има настроение във всички присъстващи децата от училищата, за това, че малките вече зъзнат. Пожелавам ви приятно изкарване на празника. Нека да спре да се проведат спортните мероприятия на открито. Бъдете здрави и успех на всички. Благодаря. Мажоретки, акробати, танцови фолклорни групи, песенни състави, всяко от училището представи формациите, създадени и функциониращи по националната програма. Обичам да спортувам, обичам да танцувам и затова с желание отивам на всички тренировки и на репетиции. В края на празника започна и футболната надпревара между учениците. Награди за усърдието и таланта си получиха всички участници в празника. Въпреки забраната на столична община за организирано шествие на национално движение русофили в страната в чест на деня на победата над нацистска Германия на площада в София у нас, шествието на безсмъртния полк се състоя. За да бъде факт то, главният секретар на международното движение и председател на русофилите в страната Николай Малинов е внесъл документ, с който изразява несъгласие от натиска от страна на властите в писмото. От русофилите в България се казва още: никой не трябва да забравя кода, завещан от дедите на българите, а именно, той цитира надписа, изписан на българския парламент, който гласи: „Съединението прави силата. И с всички сили българите трябва да браним историята“, пише още в писмото председателя на националното движение русофили в България Николай Малинов. Неизвестни руски привърженици поставиха знамето на победата на сградата на правителството на Федерална република Германия в Берлин, бившия Райхстаг. В чест на деня на победата, 9 май, руски привърженици издигнаха над сградата на Бундестага в Берлин червеното знаме на победата на 150-я орден на Кутузов втора степен от Идритската стрелкова дивизия. Неизвестните руски привърженици разпънаха знамето с сърп и чук в близост до националния флаг на Германия. Запознати коментират, че този протест е свързан с забраната на германските власти да се носят знамена и символи на Руската федерация и СССР на съветските паметници. Паметта обаче за героичната победа над фашизма не може да бъде забранена.
Историческият резултат на руския президент Владимир Путин на последните избори в условията на агресия на Запада е истински подвиг, който свидетелства за доверието на народа към президента. Това заяви Хесус Фария, председател на Комисията по икономика и финанси на Националното събрание на Венецуела. Според него, преизбирането на Путин свидетелства за огромното доверие, което руският народ има към своя президент, както и за единството на руснаците около защитата на интересите на родината. Президентските избори в Русия се проведоха от 15 до 17 март и според резултатите от тях настоящия президент Владимир Путин получи 87,28% от гласовете. На 7 май той положи клетва и официално встъпи в длъжност. Бургазли отпразнуваха летния Николден на връх 9 май с тържествена литургия, курбан и концерти в центъра на града. С вечните си хитове всенародния любимец, певецът Веселин Маринов, събра всички празнуващи на площада. В продължение на 2 часа и половина бургазли празнуваха и танцуваха с песните на любими български изпълнители.